ahora y después no me hago un vídeo. Y estamos aquí. Palme. Umire. Dati. Ahora se trata de Israel doma. Vai coi grash. Hã? Nada. Jogo com internet fora. Nada. Porque não acredito que não. Es que yo. Bueno, viste, cuando que fue bien crepa. Ahora un tantito, fue bien zdambito. Y готово у нас компьютер. Много tengo que empezar a tocar. Вот сюда. Я закупала, думаю, я занята, что здесь. Ну, не получается. Еще не поднимаю. Это что? Вот это. Это не будет. Ну, какой-то такой пия. Ну, ты стала подумать? Ну, красный ты изгоряешь. Еще такого глядка. Чтобы не видеть домой аккаунт. Мы видим монтаж. Это только ты видно место. И только ты. Это самое крикали спайдерс. Добре.
сложим това тъй. И това тъй. Трябва да помня да са готови, остава още едно. Ако не ще ни гледа така тъй. Не тъй. Нямам видео. От това говоря. Оставям материал. Чупката. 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 Добре. Сега сега лампа. Вече. Да. Сега почвам. Много завършвам стените. Виж колко красиво стана. Ще е много висока. Сега да видите. Един изпът. Някаква тая ще е. Това. Спасителна дупка. Така тъй. И бърбара тъй. Добре. Ти марките му някакви копалчи. Не харесва. Такива типа прески не са мокри. Да. Между тия се колебая и те пак са като маратон, доколко вътре са с... Малко по-дълбочки трябва да са. Кате, те виж са... Да, и те са такива. И те са такива. Другите де такова са малки номераци. Или твърда. И той трябва поне 39 да му взема. Е, гледам, те повечето сеги още са такива тип маратонки. Нямате, не са мъж детски за момчета. Те преските то няма. Те такива трябва да са. Но повечето са и такива. Или като те дълбоки такива. Но повечето те са къси. С маратонки ги водят всичките са. Сега така има модата. Тия не са лоши. Такива, да, ти са хубави да не ги вземеш. Ще продължа да ги гледам.
не сега изчезва. Забравяйте предати някаква капчета. Те били за близко очила. За далеко бе. Шефа ви как че било за И близко. как аз съм минус за близко? Където ме убива. Не беше се обърнала. За минуса моите са за близко. Не Плюс знам са за близко далеко. колко виждам, отколкото надалеко с тях. Ти пишеш плюс на рецептата тая. Аз не съм си читала, не ме го публикат. Трябва да така че някакъв път, защото имам по-добро отколкото с тях. Ще чакам да мини този месец и ще си искам второ направление и коридора ще иде. За да ми казах, има там ходила тя преди него и къде. В болницата е някъде по ден, много съм доволна от него. Тая бабишкурка не викам, аз сега по пътя ги носи. Трябва да съм едва не сами колата да видя номера. Аз без тях по-добре виждам някой път. Вика шефа, вика плюс се за близко, минус се за далеко. За близко, да не си като мен за близко. Но пък са най-малките, какво са... Не знам, може би, защото още и очите ми не са свикнали, още ми е такова размазано някой път. Такиваха и на мен е така. Ама ти трябва постоянно ли ги носиш? Не, повечето като гледам телевизия и като работя етикети нещо. Като В улицата няма да ги слага. да, но ги имам да свикна с тях. Вчера де цял ден на работата съм ги носила. Аз ги слагам на работата, само като да видя нещо какво е спулът. Ама каза, много сте се развалили езици. Кой? Камчета. Нищо не струва вашия камчета сега. Не знам, т.е. честен аз не го харесвам. Един колега си купува, вика само от него си купува, защото го знам, че уба. И ми вика повечето пратвика. Няма повечето, няма следвика, вика и на вкус си го развалили. Нещо е малко поръчва меса, него ти викам на И газа. си е развалил това. Да. Вика едно, че му е скъп, ама по-напред вика беше хубав, сега го е вика развалил. Малко меса поръчва и него сушилната ми е празна. Повечето пратва, И сега ще я напълни изведнъж. Вика нашия, това колегата вика нашия, вика телишки, вика по-му. Аз не взимам никога камче, аз не обичам заради честа. Ами той го си взима по-малко, вика добре ли взима голямо парче, викам, ме карай да ми отреже Има някакви пъти по-малки пускам, като се учи накрая някакъв малко. Значи имаме интернет. Имаме интернет. Интернет имаме. И